И тъмна. Ела в София, ела. Ти София моя. Това е София, нашата столица. А това е черквата Свети Николай, до популярната улица Опалченска. В градинката до черквата едни бистрят метадоновите новини, а други тренират в сравнително новия фитнес на открито, набързо построен преди последните местни избори. Покрай градинските фитнес уреди има и новопоставени пейки, за да седнат бабите, докато внучетата тренират. Но нещо привлича вниманието ни. Това дърво не е ли издялано, за да мине дъската на пейката? Гледай! Кой е то пусняк, дето издялкал дървото, за да постави дъската? То верно е издялкал дървото. То лудо, гледай! Какъв е то майстор, бе? Мале. Да, при внимателно разглеждане разбираме, че дъската на една от пейките не е можела да бъде монтирана и вместо да изреже нея, гениалният майстор е изрязал дървото, за да постави пейката. Все едно да отрежеш опашката на лъва в зоопарка, защото не се събира в клетката. Питам ви аз, когато облагородяваме градските градинки на столицата, дърветата ли са по-важни или пейките? И защо интегрираме природната среда в градската, а не обратно? И въобще, какъв човек трябва да си, че да изрежеш от живото дърво, за да запазиш мъртвото цяло? Защото мъртвото струва пари, а живото не, така ли?